Друга жена. Разбираш ли ме? Завредаме малко назад. Това ме ма. Това е Ада. Какво ми издържа? Има Ра, има Да издържа. За да Започна ми издържа. Отиваш на чистилище, пречиствате, да ми Аз съм чистиш бил на означава. чистилището. Преди себе си 3 години означава едно пречистване. Препрограмиране. Избираш много семейство. Това е ваша информация, което казвам. Много хора от вас. Но този клип не е със всеки. Внимание към всеки. Този видеоклип не се повече за това път за описата. Това е прочистване. Ти се връщаш обратно тук на земята. И кой е виновен за всичко? Цети! Всичко цети! Цети и цети! И Цвети няма да помниш. Абе тя е Ти ще имаш нов живот. Нов дух. Ще имам, ще имам всички записи. Последен въпрос. И докато не разкриеш това, което затова Библията е направена така, че хората ще ти да разберат. Библията или Библията? Каква Библия говори? Кой е греха? А къде е неговата греха? Корема и долната част. Не долната част, а казва се Цвети! Тя е греха. Не долната част. Но в човешкото тяло и анатомията, хирурзи, където се обучават. Хирурзията бяха оправили си зъбите. Това са органи, които се наричат така. Издишай, спокой се. Не го направи, господине. Издишай, ме да мучи. Издишай. Изгуби се мърнове. Да го кажеш това филм. Не знам, той ми даде нещо с него. Просто тя гледа друг сериал. Не често е с него. Той се казва Мечо и аз се казвам Мечо. И всички сме Мечо. Не, той Марине, ти си Мечо. И къде беше си Марин? Кой е Марин? Георги е Марин. Май също не се Гиливер. Еба в каски. Ма вече е не, нещото... Знам за да салта на зарово. Не, майкеро, ще препадна и те се няма да ме се свешне. Не, тато. Кажи ми сега. Как пък кара нова година? Какви мисли си малко? Какви планове? Са последователи си е папка, се казва аз Гилия Сейка. За Цвети. За Цвети. Ти си имала на Цвети. Цвети в TikTok бяха чици. Нали много дявола прави и някой му скара песен за Аз жар, ги спиране за малко. Хора, аз съм Марин. Дадоха ми там в Гугъла. Роксана момента яде. И се кучеба малко на лайка. Не си направил с голямо дъ, за да често. Не, чакай. Ще има. Ах, Марине, добре ти ги така. За твоята глупост, Марине, глобата ме заболя. Ще се киташ, ще се тъкаш. Учител Фана, колко има учитело? И за Марин папката, който съм аз. Как си, карица моя? Клипа са добре, сега ще направим горе до час 2. Да си направя банкова сметка, да си даде банкова сметка. Изизьора! Шампанското сега ще отвори Марин. Да свети! Не вече няма, обедавам! Ах, Марине, това ще ти е така. Заради твоята глупост, Марине, остана без жена. Той ме открада! Марине, добре ти е така. Дай да чупи си главата и ме риби като жена. За моята Роксана! Кралицата ми! Сам да се снимам, Ето, бе. жива си, карица моя. Нали ще ти печелим пари, ще ти печелим. Ли са и вампирка Киргясма? Моите очи са лилави. Ами, добър ден, приятели. Виждам, че в момента някой ни гледа. Аз съм Роксана. Веднага почва да го гледа. След малко ще направим ролята на Роксана и Маринчо. Къде си, Марине? Марине! Ето, идва! И дано да ни се получи. Скоро ще го качиме в TikTok, в YouTube и също във Facebook. Следвайте ни,
за много абонаменти. Еко и Марин. С професионална камера ще снимаме. Ще снимаме с професионална камера. Имаме си камерист, който режисьор. Добре, извинявам се. И Маринчо също е тук. Кажи здравей, Марине, на публиката. Здравей, аз съм Марин. Ето за моята Оксана. Парите не е изиграл още. Няма да играеш ли? Така че ще видим дали до вечера Марин ще спи в къщата или ще спи навънка. Аз съм силата. Марин е силата. Това ми е профила, приятели, следвайте ме и ще откриете много неща там за Марин и за Роксана. Да, както и в моя профил, цъкате и споделяте. И който не цъка, няма да видя пари тая година. Путка няма да види, кой не цъка на патка. Който не цъка на патката, путка няма да види. Не патката, Оксано, кралице! Какво да де тук пак, бе? Деца да си вие. Къде да се прибираш? Вкъщи. Ба, кажа ми, що навън, ба? Пари имаш ли? Нямам. Айде! Виж какво правиш тук, децата да реват тук, да не се връщаш! Работа тук нямаш, парите изигра. Само, сложи на пауза и аз ще отправя.